Хора, това съм аз, Димитър. Днес аз съм мафиот, да знаете. 200 години фенове. Да, да. Аз играя Васил, аз играя Димитър и да, играя Тодор. Чите, бе. И хора, да знаете, моят шеф Тодор и заместник шефа Максим умря. Шегувам се. Не е умрял. Не е умрял, брат. Не. Добре, до следващия епизод ще ви видя.